Ефир сме. Здравейте отново, не отново. Сега ще ви покажем как да си правите kartichkajivot.com. Се изключи. Добре. Ето, сега ще ви покажа как отивате, например, при някое животно, искате да му вземете животното, за да може да го направите. Ето. Така. Батерията е паднала и затова. Значи, да падне напрежението като. И тук би трябвало да стане 556. Добре, 556. Само. Добре, така. Това продължаваше първата стъпка, но бързаме, за да направим добре клипа. И така, Метко, ще кажеш ли нещо? Нищо. Добре. Освен да ми посетят профил. Ще ми дам линк, стига вече този профил. Добре. Така. Добре, сега къде го оставих? Кой знае? Е това. Това, ако не е това. Да, това е. Ето така на пен го оставяте. И го слагате както поискате. Сега фона ще го направя тук лилав. Значи ще трябва да използвам и малко четка, защото като гледам малко по-дебела четка. Така. Малко муцуна там. Карай. Добре, така поне разбрахте. При вас няма да се случи така. Сега просто записвате. На работния път го запиши. Не може да го запишеш на работния път. Записвате го по 500. Както искате. Се тая. Така. Сега отивате в един сайт. Казва си покрива PX. И ето. Вижте. Слагаме това. Седем нещо може да направим. Какво е това? За главане. Така. Аха, да. Ефектите за блясък. Да, забравих другия ефект за блясък, да стане още по-бляскаво. Май ми засипли малко очите. Та котка. Бива. Така. Огън малко ще сложа. Но ваше решение дали сложите огън. Или както искате ви може да го направите. Всичко може. Ще ви напиша сайта. Текст. Значи сега такова. Сега ще сложа такова. Ще сложа и така. Намали го. Знам, спокойно, Митко. Превъзбудил си се нещо малко. Не съм. Така, ще трябва да го намалим. Така. Свърших тук. Значи сега една малка рамка. Така, ваше решение каква ще бъде. Има всяка. Значи, аз ще сложа такъв. Вашето решение е много разнообразно. Може да слагате всякакви, може да слагате много. Мисля. И така. Сега ще изложа тази очила. Бива ги. Да, бива ги. Можеш ли да ги правиш други цвети? Не. Добре, аз нямам това повече. Ето вижте. Сега правите така. Някакъв текст. Може. Лична карта. Ето така смалявате. Може да се сложите където си искате. Лична карта. Така, тук пишете, ако искате на. А може и само на един ефект да стане. Не само Може. Не е задължително. Не на три различни. Ето, например, както си ту.
Какво е това? Еми, не можах да измислим. И после го записвате от тук. И И това ще стане чудесна картичка за Майнкрафт. да, ще стане хубава картичка за Майнкрафт. Да. Ето описанието ни, прочетете. Ще ви дам всичко. Линк на Митко. Следващия епизод и до скоро от мен. Чао! Митко, имаш ли да казваш нещо последно? Не освен да ми... Посетете профила, знам, каза го. Айде, чао!